Привет на всички. Това съм го коментирал. Точно какъв тип щети. Вижте. Те са от остри предмети от отваряне на врати. Имаме обелен лак на тия дупчици, вдлъбнатини. И за да сме максимално ефективни, ето виждате ли, тук ще се опитам на светлината да я покажа. Значи, това нещо, виждаме, че по детайла няма много материал. Значи нямаме дебелина на материал. Това нещо го изкарваме една идея малко повече, много малко повече, за да можем като се занулим обеления лак, да сме в идеалната равнина. Ето тук е същото. Ето виждате. За да можем да сме максимално ограничени. Аз съм го коментирал това в едно друго видео, но тук напрясно да ви го покажа. Ето. Тук използвам светлината, която се отразява от прозорци. Винаги може да се намерите линии, ако гледате по пидиарския начин, така да го кажем. Аз гледам и в светлината, нали, по пидиарския начин и чисто бояджийски, както сме свикнали да гледаме с годините. Ето така, съвсем деликатно
Принципно. Дори... Дори да проскурим някъде, нали, тя нормално е наранена боя, наранения лак. Аз в случая работя с лазурит и той ми дава страхотно предимство. Тази боя няма нищо общо с нито една на пазара. Нали, лазурит и РМ. Когато говоря за лазурит, говоря и за РМ, защото продукта е един и същ. Взаимно заменяем. Та дори да не използвам филер при тия фини неща, аз пак мога да я боядисам ето сега. След 15 минути мога да вляза в камерата да боядисам. Принцип. Вратата ще ми бъде идеално права. Няма да имам маркирани материали, но в случай аз няма да боядисам. Просто го казвам като информация. Какво предимство дава начина на подготовка и боята. Много е важно това нещо. Или много хора се плашат като чуят глазурит, но тя е много скъпа. Но тя изобщо не е скъпа. Тя е най-евтината боя на пазара. Защото тя дава страхотно предимство в подготовка, във време. Нали стига да знаете какво да правите. Ето в момента имаме тук още малко една дръскотинка. Някои дори излязоха, принципно можеха да бъдат и полирани някои от дръскотините. Бяха в лака, не бяха стигнали до базата. Но аз така или иначе имам боядисване на този детайл, та няма нужда да навлизам в някакви перфектни изправения, чисто PDR-ски. Аз имам на друго място дръскотинки. Тия дръскотини бяха малко по-дълбоки. Да съм стигнал чак до праймера. Но в момента вече всичко е готово по тази врата. Ето виждате. Това е за 10 минути работа. Успешен ден. Ще се видим в камерата, когато боядисваме тези детайли. Сега следва предната врата, която има същите забележчици. Имам и задна броня. Тя е ожулена. Успех!
Дачията. Няма значение дали е Дача, Бентли, Ферари. Важното е да си свършим добре работата. Вижте как изглежда. Съвсем тя е чиста, като гледам, няма и прашинка. Тази врата беше по-единствена, малко е по-дебеличка, аз съм е поистанил с шлайфане, за да може да застане като хората. Ето е другата врата. С база съм се разпострял много деликатно, много деликатно. Аз съм го коментирал това, защо го правя. Особено на тия тъмни цветове, знаете много добре, че човек може да прелее. Ето и тук вижда се един много лек филм. Ето така. Много са хубави. Така да покажем. Ето това му е бронята. Ето е. Отдолу. Флаг. Съвсем културно и възпитано, както се казва. Ето така.